Примаме. Давай, дай, метки се и където искаш. При... Айде, Матео. Варди към маняка съм. Защото кое е на сам? Така е, на така е. В момента, ето гледам към теб, знаеш какво ти виждам крака? Точно той е. Ти виждам крака. Завърти го на където искаш. Това си беше моята линия, ама много камък. Абе! Така сочи на там и ти хваща къската. Именно, защото ме огромен рибая. А, така е, пиша. Риба. Риба е. Риба е.